След затварянето на Пени в Поморие, на същото място и в същата сграда официално беше открит 98-я поред магазин Била в страната. На официална церемония след тържествен водосвет лентата прерязаха Христо Александров, оперативен директор на компанията, и кметът на Поморие Иван Алексиев. Клиентите на веригата могат да намерят и познатите със своето качество и свежест месо, хляб, плодове и зеленчуци, деликатеси, както и всичко необходимо за ежедневното пазаруване след асортимент от специално подбрани качествени стоки и топ марки. Уважаеми гости, радвам се, че днес откриваме 98-я магазин Била в страната. Той за мое щастие е в Поморие. Имам удоволствието аз да го отворя, като след това той става само единствено ваш и всички тези млади хубави хора ще имат удоволствието пък всеки ден да ви обслужват и да ви предлагат прясно изпечен хляб, прясно нарязано месо, всички свежи готвени на място деликатеси, плодове и зеленчуци доставени всеки ден и млечни продукти. Искам да благодаря на ръководството на Била България, че поредната инвестиция, която правят, вече е в нашия град. Това е добър знак, че Поморие е не само добър град за живеене, но добър град за инвестиране. И дано това е един добър знак към останалите инвеститори и да се насочат към Поморие, защото ние наистина има какво още да дадем и заслужаваме много повече. Така че това е едно признание за нас, след като Била са ни оценили и днес отварят магазин. И вече 98-я магазин в страната, но той е в Поморие, означава, че наистина поморите заслужаваме повече, дано всичко бъде на ниво, в което не се и съмнявам, и пожелавам на персонала наистина да обслужва поморите с удоволствие, защото те са добри клиенти. И очакваме лятото и много гости, така че на добър час на Била в Поморие и също така да поздравя поморите с новата придобивка на вечерието на Коледа и на Нова година. Дано трапезите наистина бъдат отрупани с стоки от Била, но не забравяйте и поморийските магазини. Така че на добър час! В допълнение, веригата гарантира на своите клиенти бързо обслужване на каса, наличие на стоки в промоция, свежест на предлаганите стоки, както и замяна без възражение в случай, че даден клиент не е доволен от качеството на закупената стока. Всичко това в комбинация с внимателно подбрани асортимент и удобна локация на магазините превръща Била в атрактивния магазин, в който всеки клиент намира бързо и лесно каквото търси.